Добре дошли, драги приятели. Радвам се да ви видя, да ви благодаря, че отговорихте на положително на моята покана да се обединим в общ инициативен комитет за издигане кандидатурите на независимите кандидати за президент и президент на генерал Румен Радев и госпожа Илияна Йотова. Искам да кажа, че такива комитети са изградени в страната вече на 38 области, които с нетърпение очакват да се срещнат с нашите кандидати, да седят лице с лице, да споделят и най-важното да ги видят и да ги харесат, за да тръгнат напред. И все пак, позволете ми, мой млад колега Зарек, да каже какви хора са се отзовали в нашия инициативен комитет до този момент. Трудно е да се представи списък от над 240 имена, кой от кои по-знаменити и важни хора, формиращи общественото мнение, хора допринесли и които ще продължат да допринасят и които видяха в кандидат-президентската ни двойка надеждата за промяна. Трудно е, но все пак това са хора, влияли на историята на страната ни. Това са професори, академици, ректори на университети. Но това са също млади предприемачи, истински бизнесмени, добросъвестни работодатели. Това са творци, архитекти, писатели, артисти, режисьори, художници, скулптори, журналисти. Това са видни юристи, политолози, анализатори. Това са всички тези, които наблюдават обществения живот в страната ни и виждат, че нещо не е наред. Затова им благодарим от все сърце и се надяваме, че заедно ще постигнем успех. Искам само да отбележа, че единствената трудност, която видяхме при учредяването на този комитет, беше във факта от броя на желаещите да се включат. И нека всеки от тези, които не е тук днес, но е заявил желание да знае, че ще разчитаме на него, така както може и той да разчита на нас. Благодаря ви още веднъж и на добър час. Аз отдавна съм заявил, че съм един от големите привърженици на генерал Радев. Имах възможност да се срещна с него още в 2011 година, когато той активно, ревностно защитаваше една кауза против закриване на Военното въздушно висше училище в Долна Митрополия. Това беше една голяма битка, тогава го срещнах за първи път и много харесах, защото той не се съобразяваше с изискванията на властни менщите, макар че генерали нищо не направиха накрая. Има време. Има време. Истина, и аз се признавам, бях известно време депутат там, но не се случи, а той е адски необходим. От тогава следя с одобрение мъжествената последователност за защита на бъдещето на българската авиация, която поставя проблемите на българската армия, нейната бойна подготовка, независимост в поведението на нейните ръководители и равнение на съвременната и подготовка с най-доброто в Европа и света. Той демонстрира висока интелигентност, без да парадира с нея, има конкретна визия и независимост от общоприетата политическа съглашателска позиция. Това, като най-му харесам, че от кратките ни срещи разбрах, че той знае значението на думите не и думите да, което е много важно. Скоро го чух да казва, че не се страхува не само в небето, но и в ежедневието си да лети на собствените си криле, и не пропуска да постигне набелязаната цел, дори ако за това се окаже в опасно единоборство. Илияна Йотова е достойно допълнение към такъв тип мъжкарско поведение на партньора. Тя демонстрира неведнъж ярко политическо поведение и показва, че се закрила много в политическите бури у нас и в Брюксел. Изпълнява женска увереност и спокойствие,
но не и липса на твърдост и креативност, която иска да защити дадена кауза. Скъпи приятели, оценявам ги като зрели и премислени личности, а това им дава повод да повярвам, че в техни ръце президентската институция може да изпълни своята мисия така, както Великото народно събрание е замислило в най-новата ни конституция. Като гледам тази зала, виждам толкова много приятели, с които през годините имахме немалко инициативи и проведохме не една и друга битка. Хора, с които сме били съюзници, които сме постигали много успехи. И за мен най-важното е, че вие точно днес сте тука на първите стъпки на нашата кампания и на нашата победа. Приятели сме от дълги години, имали сме различни каузи, а днес ние имаме и една нова голяма кауза. Да дадем на българските граждани възможност за избор и промяна с един силен президент, достоен и отговорен човек. От наша страна, вашето присъствие днес много задължава, защото всички ангажименти, които ние поемаме, трябва да ги изпълним, иначе няма да можем да ви погледнем в очите. Каузата ни обединява, макар че в тази предизборна кампания всички ще говорят за каузи. Аз ще кажа две думи за нашата кауза. И сигурно след малко генерал Радев много по-подробно ще ви разкаже за тях. Стана така, че началото на новия президентски мандат ще съвпадне с 10 годишнината от приемането на България в Европейския съюз. От януари 2017 година. Скъпи приятели, доволни ли сме от тези 10 години? Къде е държавата ни? Харесваме ли я? Можем ли да убедим децата ни да останат в нея, да учат, да работят, да градят кариерата си, да раждат децата си? Очевидно не. След 10 години, след първоначалната еуфория, след многото надежда, стана така, че България отново е в последните класации. Всички възможни. Ето това искаме да променим. Моята кауза е българското образование. Няма как да се справим нито с бедността, нито с изключително лошата ни икономическа ситуация, нито с международните предизвикателства, с нищо, ако нямаме добре подготвени деца, ако не уважаваме учителската професия. Ще кажете, това е работа на изпълнителната власт. Да, така е. Но именно президентската институция, онази, която може да направи значим този обществен дебат, който, съжалявам, но припламва само когато има избори. Нашето поведение, моето поведение ще бъде друго. Не случайно емблемата на нашия инициативен комитет е професор Стефан Данаилов. Всички обичат да говорят за култура и никой нищо не прави за култура. И това ще бъде втората наша голяма кауза. Уважаеми дами и господа, тази президентска кампания ще се проведе в една ситуация на много опасности, които заобикалят България, Европа, в един размирен свят. Като кандидат за президент, ние имаме човек отговорен и професионалист. Човек, който може да бъде страж за сигурността на гражданите. Човек, който професионално е подготвен, който има общата култура, който може да предвиди първа, втора, трета, пета стъпка напред, къде върви държавата ни и как се защитава националния интерес. Мнозина говорят за национален интерес, но по-скоро си го закачват като брошка на ревера, без да дават съвети. Има и други такива, които говорят на висок глас, с крещендо, защото говорят неща, които сигурно хората искат да чуят, но нямат решения. Ние имаме своите решения. През тези години в Европа видях как България изпусна много, как изпусна ползи, как се свиваше пред началниците без да каже своя глас, особено в тази част на Европа. Аз ще спра до тук, защото президента трябва да каже днес своята дума пред вас. Искам специално да се обърна към господин Марин. Благодаря ви, че сте тук. Ще разчитаме много на вашия опит.
на моите колеги от парламентарната група и от Българската социалистическа партия, на всички експерти, които виждам в тази зала, на всички достойни хора, професионалисти и общественици. Благодаря ви за доверието, няма да го предадем. Само към мене не ще се обърне като майстор на избори за вице-президенти. Забравиха. Но ще си припомните. Скъпи приятели, аз все пак искам да обявя, кои още са тук наред с нас на масата. Може би, понеже много-много не съм добре с зрението. Първият, който виждам, е Васил Василев, председател на фондация Брате Василеви. Привържени голям на генерала. Тук е Елена Йончева. Тук е контр-адмирал Петров. Сега тук настатъка става бъркотията с докторите. Но понеже асистентите ми са много объркани. Професор Георги Паскалев. Георги Паскалев, професор Паскалев. Добре дошли на всички. Скъпи приятели, особено съм развълнуван днес от това, което се случва в тази зала. По една проста причина, мисля си за идеята, която обединява толкова много хора, елитни, всеки един от вас, в своето начинание. Наистина присъствието е впечатляващо. Такава подкрепа от хора от науката и образованието, културата и изкуството, здравеопазването, от сигурността, младежта и спорта, от бизнеса е невероятно. Но по-важно е идеята. Идеята, че всички вие, които формирате не само общественото мнение в държавата, а които градите настоящето и бъдещето на държавата, заставате зад една идея. Идеята, че България не може повече така. Идеята, че България има нужда от промяна и тази промяна е неотложна. И тази промяна трябва да ни постави там, където ни е мястото. В Европа, като силна държава, с ясни цели, с ясни приоритети. С амбиция не само да догоним другите европейски държави, да застанем наравно с тях и наистина да показваме, че в много области и в култура, в изкуство, в духовната област, в спорта, много други неща, защо не и в бизнеса, защо не и в науката, ние можем и трябва да водим. Така както сме го правили и в много-много по-далечната ни история, така и в по-близката история. И толкова хора днес тук показват, че това е възможно и трябва да стане. Нужни са обаче, разбира се, някои неща. Нужно е да започнем с истината. Защото не може да има промяна, не може да има напредък, ако няма истина. И точно този огромен интелектуален потенциал в ваше лице ще бъде катализаторът на тази истина. Истината за реалното състояние на България, истината за причините, които ни доведоха до тук, истината за това как трябва и как можем да продължим напред. Не искам да се спирам на всички обществено-политически процеси, които ни доведоха до тук. Всички знаем в какво състояние е здравеопазването,
образованието, социалната дейност, да не говорим за демографската криза, да не говорим за сигурността на отделни български граждани. Можем да продължаваме много напред. Но не, това е най-важното. Това го виждат всички. Това го усеща нашия народ на гърба си всеки ден. Най-важното е заключението, че България е в криза. Криза на ценностите и криза на управлението. И въпросът е, можем ли всички заедно да направим нещо? Да, чуват се различни гласове. Президентът има много ограничени правомощия. Виждате ли, той не може да направи почти нищо. Нито ще раздаде големите пенсии, нито ще осигури бюджет на всички министерства, за всички области. Не е точно така. Президентът има своите пълномощия и ако той ги уплътни както трябва, ако цялостната негова дейност и на негов екип са подчинени на една принципна основа в интерес на българския народ и на нашите национални идеали, може да се направи много. Самото ваше присъствие тук показва, че ние искаме промяна. Ние искаме пробив в статуквото, където наистина една партия владее безконтролно всички институции. Видяхме докъде стигнахме и това е една от основните причини. Въпросът е, искаме ли да имаме президентска институция, която не да разделя хората, а да ги обединява. Не да създава врагове, а да търси партньори и приятели. Която да работи активно за национална сигурност, но във всичките измерения. Не само гарантиране на териториалната цялост и суверенитета на страната, а гарантиране на спокойствието и сигурността на всеки български гражданин. Сигурност на границата, сигурност на улицата, сигурност в училище, сигурност в здравеопазване, сигурност и гарантиране на работни места, трудова заетост, доходи и така нататък. Ето под това аз разбирам сигурност. Ще имаме ли президентска институция и президент, който да търси консенсус в формирането на нашата външна политика и да настоява тази политика да бъде основана на нашите национални интереси, да се прави тук в България и когато отиде навън, да отстоява точно тази политика в нашите съюзи. А не обратното. Да внасяме политика и тук просто да я изпълняваме. Ще можем ли да се гордеем вътре с външната ни политика и да разберем най-сетне, че в рамките на Европейския съюз нашата външна политика е всъщност вътрешната ни политика. Защото ние сме членове на този съюз и всичко, което си мислим, че някъде там витае абстрактно някаква си външна политика, която няма отражение върху живота ни днес, не е вярно. Това, което ние вземе като решение, или по-точно не вземаме никакво решение, това си е нашата политика. Тя е за нашите граждани. И как формираме изобщо политиката? Дали търсим консенсуса, дали търсим научния подход, дали търсим експертизата? Или използваме експертизата само за справки, и за да обосновем вече взето политическо решение. Наистина ли държим да имаме такава президентска институция? Много е важно също така да се активира гражданското общество, общественото мнение. Тук е огромната роля на президента. Да има дебати, да има консенсус, да има търсене на най-добрите решения преди, а не да има решения, които се налагат наготово,
недоволства, взрив в социалните мрежи, отдръпване, обратно на решенията. Това не работи за никого. Това отдалечава хората от институциите. Те все повече губят вяра в тези институции. И това е недопустимо. И ще имаме ли наистина президент, който да бъде социален филтър на решения, които не работят в интерес на българския народ? Да може със своето оръжие, дадено му по конституция, да налага вето и да връща тези решения. Макар ще кажете, да, какво от това, че налага вето, то се връща, приема се от парламента със същото мнозинство и после пак става факт. Не е така. Президентът може да излезе с обращение към нацията, да мотивира своите решения и да генерира онази обществена енергия, която да преобърне нещата. Друг е въпросът как се използват всички тези правомощи. Предстои избор. Не просто за президент. Предстои избор дали ще се окажем малодушни, примирени, изплашени и ще продължим по същия път. Или ще кажем решително не. Искаме алтернатива. Искаме напредък. Искаме достоинство. Искаме защита на интересите на българския гражданин. Искаме достойна външна политика. Искаме консенсус между институциите. Искаме граждански дебат. Искаме наистина гражданско общество. Искаме да върнем доверието на хората в нашите институции. Това е залога. Ще имаме ли наистина президент, който да може да казва не на съмнителни решения, налагани отвънка и отвътре? И съм убеден, че действайки в екип, заедно с госпожа Йотова, взаимно допълващи се, подпомагащи се, с вашата подкрепа, можем да дадем едно мощно начало. Моето място, не искам да говоря за себе си, чух много неща, какъв съм бил, от най-различни хора, явно повечето действащи по поръчка. Мога да ви кажа какъв не съм. Никога не съм работил против интересите на България. Никога не съм рискувал здравето и живота на своите подчинени необосновано. Това наистина не съм бил. Никога не съм бил заложник на каквито и да са политически и корпоративни интереси и няма да бъда. Моята ценностна система съм се изградил отдавна. Мога да ви кажа какъв съм бил и какъв съм. Клел съм се в България в началото на своята професионална кариера. Докато обикновено президентите се кълнат, когато ги изберат. Имаше много критики, едва ли не тази професия. Военната, особено на шофьора-летец, не става за такава висока позиция. Мога само да ви кажа, че тази професия и всички длъжности, които съм заемал, са изграждали точно такива качества. Като инициатива, като отговорност, като са били отрицани. В отговор на всички тези професионални критики, мога да кажа, че един летец, военен, с всяко едно излитане, винаги залага своя живот
и своето собствено благополучие в името на живота и благополучието на другите. Ето, такъв съм бил. И не съм бил просто генерал, а съм бил лидер, който е търсил винаги проблемите, оформил е визия, изграждал е стратегия как да се стигне до изпълнението на тази визия. И съм водил с личен пример. Защото без личен пример всичко е напразно. Моята ценностна система до сега винаги е била насочена към интересите на България. Не искам да говоря повече за себе си, но мога да ви кажа, че съм твърдо на позициите да направя промяна. Промяна в интерес на хората, в интерес на обединението на нацията, в интерес на търсене на дебат, на консенсус за най-доброто решение. В интерес на широка обществена подкрепа и за това благодаря, че сте тук, защото това е огромен сигнал към всички българи, че тук са хора, които независимо от своите пристрастия, политически, професионални и така нататък, са готови, лидерите на нацията са готови да подкрепят едно такова начинание. Това е наистина един много силен сигнал към всички българи, че има шанс, че се генерира една обществена енергия. Вече хорих по доста краища на България, мога да ви кажа. Виждам пълни зали, улици. Хората се надяват, хората очакват промяната. И ние заедно ще ме донесем. Благодаря. Се радвам, че за първи път чувам толкова много да говори генерала, който е чудесен. Сега, мога ли да си позволя една шега, господин генерал? В българският и световният театър царя не се играе сам. Царя го играят другите. Другите са тия, които казват царя идва, царя, царя. Сега съмнението да не те стяга. Аз чух красивата дума, че ти си лидер. Искам да кажа, че тук повечето са лидери в своите области. Но именно ние сме тия, които ще дигнем нивото на твоето лидерство. Да повярват и другите, че ти наистина си лидер. Защото това е най-важното. Скъпи приятели, сега ще дойде ред. Има записани граждани, гражданки, приятели, които искат да вземат отношение. Си позволя да дам думата първо на господин Васил Василев, председател на фондация Братя Василеви. Заповядава се. Преди някъде, преди година, година и половина, си дадах сметка, че е престъпление човек да стои безучастен. Когато вижда, че държавата се руши от към главата. И че всеки трябва да вземе и да понесе своите отговорности в това да се спаси държавата и да се спаси обществото. И че не може вече да продължава тази система, при която един човек налага своите лични предпочитания като държавна политика, налага своите филии и фобии на цялото общество и на държавата, и ние да сме принудени да се съобразяваме с това. Това нещо не можеше да продължава. И вие ще кажете, сега той влязал в така ролята на Байганьо, който казал, паднала власт, не поддържам. Не е така. Защото видях, че немалко кандидати, хора, които искат да оглавят държавата, започнаха да говорят именно срещу този модел на управление, който всички смятаме, че е пагубен. И тук се сещам за защо изпъкна генерал Радев и защо
с такава готовност приех поканата да участвам в това важно нещо. Като днешното събитие. Защото още в първото си публично изявление пред ръководството на БСП, той каза нещо, което ми направи наистина на мен много силно впечатление. Един човек, който не е бил в политиката и който долови извън политиката най-големия проблем на нашето общество. Той каза, че във вътрешен план ще се бори за равнопоставеност и взаимен контрол между властите. Тоест, срещу това, което днеска е партията държава. Тази връзка на изпълнителната, законодателната и съдебната власт с един и същи център, подчинението и на този център, означава, че всъщност ние сме се върнали към член първи. Ние сме се върнали към тоталитаризма. А демокрация не може да има в условията на тоталитаризъм. Демокрацията означава преди всичко равнопоставеност, взаимен контрол между властите в интерес на държавата и на обществото. И затова аз благодарих на генерал Радев, като се видяхме за първия път, и затова го подкрепям. И мога да ви кажа, че въз основа на големия си житейски опит. Аз имам така интуицията, струваме, че мога да предвиждам някои събития. В случая съм сигурен едно. Генерал Румен Радев ще бъде избран за президент на Република България. Прави ми впечатление, скъпи приятели, че заявил желание да каже няколко думи Дечко Овчаров, параолимпиец, световен и европейски шампион по хвърляне на диск. Аз много се радвам, че съм сред такива знаменити личности и приветствам всички, които се включили към този инициативен комитет, както и аз, така и също много хора ще го направят за напред. Виждам във вас като президент и генерал Радев и госпожа Йотова като вице-президент и ние ерудирани личности, които смятам, че могат да допринесат да живни, както се казва, България. И смятам, че вие сте обединението на българите в момента, защото промяната наистина трябва да предстои с малки стъпки, но здраво стъпили на земята. И вярвам, че всичко това ще се промени с вашата кандидатура и вашето избиране за президент. Радвам се, че съм един от вас, които заставаме за тази кандидат президентска двойка, а именно генерал Радев, който познавам много добре от 97-ма година, и госпожа Йотова, един доказан политик от новото поколение политици в България. Наистина, мога да ви кажа, че съвсем отговорно, че за тези години, от когато познавам и съм работил с генерал Радев, в негово лице съм виждал винаги един изключително добър професионалист, високо интелигентен човек, изключително самовзискателен и още по-взискателен към своите подчинени. И не случайно, изявен лидер, веднага добавям, и не случайно е стигнал до тази длъжност, командваш на един от видовите въоръжени сили на българската армия. Така че тези му качества наистина могат да бъдат основата на реализиране на един успешен мандат на нов президент на България, за който говорим всички ние, че е необходим на нашата страна. Така че с удоволствие заставам зад неговата кандидатура и ще работя всячески такъв човек да застане начало на нашата държава. Благодаря ви. Ами тогава аз ще дам думата на един наш голям приятел, моя приятелка и майчин на генерала, госпожа Елена Йончева. Искам да кажа първо, че като
Като гражданин и журналист никога не съм заставала зад кандидат за президент. Последните години обаче аз съм искрено изплашена какво става в България. С България какво ще стане. Искрено обезпокоена. За България се заговори като за държава при фронтова. При фронтова. За България се говори от политици, че може би тук ще влязат стотици хиляди бежанци. До българската граница се водят войни. Около нас се говори за сценарии, за различни конфликти и какво място ще заема България в тях. И аз съм сигурна, че всеки един от вас в по-малка или повече степен е почувствал това обезпокоение. Никой не е останал безразличен. Смятам, че на България е необходимо президент не е просто образован човек, който е доказал се е доказал в своята професия. Аз съм убедена, че на България в този действително кризисен момент на България трябва човек, който милее за родината, който е доказал, че милее за родината, а не просто на думи патриот. Който не само е доказал, че милее за родината, който е рискувал своя живот за тази родина, а не само е рискувал своята кариера, за да отстоява своите ценности. И най-важното, защо заставам зад генерал Радев? Аз съм убедена, аз знам, че той е чист човек. Това малко се говори в днешно време. Всички говорят за интереси, но в този момент, освен образован, почтен, професионалист, на нас ни трябва чист човек. Много се говори и за това дали има достатъчно политически опит. И аз бих искала да напомня думите на генерал Де Гол, че политиката е прекалено сериозно нещо понякога, за да разчитаме само на политиците. Благодаря ви. Уважаеми приятели, уважаеми генерал Радев, госпожо Йотова, бях предупреден, че трябва да кажа 5-6 думи. С 5-6 думи мога да характеризирам някой друг президент, но не и нашите кандидати. Вчера присъствах на едно вълнуващо тържество на Кукривките, където бяха събрани близо 5000 човека и аз видях, тези хора са истински инициативен комитет, които издигнаха кандидатурата на генерал Радев. Какво му казаха? Господин генерал, ние не искаме президент, който утре с лека ръка може да закрие последния атомен реактор. Ние не искаме президент, който още другия ден може да разположи някоя чужда флотилия в Черно море. Напълно подкрепям тези думи, които бяха изказани от мъдри хора. Там присъстваха и интелектуалци, и обикновени хора, но с душа и сърце подкрепяха генерал Радев. Няколко думи. Тук всички говориха кой е генерал Радев. Аз също го познавам, макар да не съм военен. Това е един от двамата достойни генерали, които имаха смелостта да си подадат оставката. Един е генерал Марин и другия е нашия кандидат за президент. Моля аплодисменти и за двамата. Всичко това говори за силно развито чувство на дълг, чест и достоинство. Нещо, което е много скъпо и много рядко срещащо се в нашата действителност. Имаме много есмени и умни, образовани по Кембридж и Лондон, но това са хора без характер. Генерал Радев е човек с утвърдени ценни качества, това, което се каза. Той знае цената на хляба, но знае и цената на човешкия живот и компромиси не прави с тези качества, даже това да му струва кариерата. Кандидатурата на генерал Радев носи нови послания в политическия живот на България. Носи нови послания сред обикновените хора. Послания на надежда за нещо по-добро, за нещо по-чисто. Няма да повтарям другите качества, които са известни. Той е първият действащ генерал, който се кандидатира за президент. Той е безпартиен и стои, ако бъдем позитивно настроени, еднакво отдалечен
и от ляво и от дясно, а също така едно отдалечен и от Съединените американски щати, и от Русия. Подкрепяме генерал Радев, желаем успех, убеден съм в този успех и му желаем здраве и Божия закрила. Не се съмняваме в успеха. Благодаря. Уважаеми господин професор Данилов, уважаеми господин кандидат президент, уважаема госпожо кандидат вице-президент. Ще бъда кратък, но искам да кажа някои неща, основно за генерал Радев, които малко се знаят, и ще се опитам и да цитирам нещо, което при неговото обучение в Air War College, който е съставна част на Air University в Съединените американски щати, тогава хората са прогнозирали, в неговата характеристика е записано, цитирам: Lieutenant Colonel Radev is a future. Забелязвате ли? В много случаи се пише, ако беше другаче, можеше да запише: Lieutenant Colonel Radev has a future. И от тук няма да се спирам какво се учи там. Пропускам откъде го познавам, от 1987 година като младши пилот и старши пилот в 15-ти изтребителен авиационен полк на МиГ-21, от първите, които на МиГ-29, тази кариера вече е достатъчно дискутирана. Искам за някои качества, които още от тогава той проявяваше като лидер. В летателната подготовка няма да говоря. Открояваше се. В интелекта открояваше се. Още тогава, говоря времето 1988-1992 година, заедно служихме в този 15-ти полк в Равнеци Балчик. Той в началото на промяната беше един от организаторите на движението на Легия Раковски в полка. Освен в пряката си професионална работа, той проявяваше и лидерство и в социалната сфера и защита, социалните и други интереси на хората от работа. Връщам се към това, което той учи в Air War College. Там в четирите модула на този колеж, няма да се спирам по-нашироко, познавам го добре, той се откроява и бива назначен за ръководител на международните двуседмични учения, които се провеждат, и заключението в характеристиката му като завършва факултативния, т.е. академичния състав, пише: учението постигна най-добрите резултати до сега под ръководството на генерал Радев. Тогава подполковник. В характеристиката му, подписана от началника на Въздушния университет, тризвезден генерал, е записано: неговите research paper, т.е. това са дипломните работи, ще бъдат публикувани в най-престижното авиационно списание. С дебели черти, подчертано е в характеристиката му мнението на факултативния състав, на неговите преподаватели, професори и инструктори. Той е боеца на 21 век, който е позициониран да печели. Позициониран да печели. По-нататък е записано: той е с ярко изразени качества да мисли извън стандартите. Thinking out of the box. Това е записано. И тук искам да спра, има много такива характерни моменти, но не искам да злоупотребявам с вашето внимание, но искам да кажа на онези, които издигнаха тезата, че няма стратегическата подготовка, нека те да покажат къде са учили и са практикували това. И по-нататък, следващия момент, който искам да засегна, за да покажа, приключвам. Тези си знания, които той придобива там, той прилага като командир на 3-та изтребителна авиобаза и на българските военно-въздушни сили, като променя начина на мислене,
философията и стратегията за организиране, водене и използване на военно-въздушните сили на България в новите условия. Заедно с всичките тези качества, които бяха изброени до тук, мога да говоря още много, но с това завършвам и смятам, че имаме един от най-достойните кандидати и за президент, и вице-президент, които взаимно се допълват и ще бъдат успешни лидери на България. Аз много се радвам, че 40 професори подкрепят генерала, но също така съм и много горд с това, че има и млади хора в инициативния комитет. И в мое лице и на останалите млади хора тук, те са представители на тази част от обществото, която най-трудно се ангажира политически, най-трудно се впечатлява политически. И това, че вие сте увлякал и самата кандидат-президентска двойка сте увлекли млади хора след себе си, е изключително показателно за това, че наистина те намират и припознават вашите лица като лица на промяната. Сигурен съм, че ще защитавате нашите интереси и интересите на българите и гражданите и че ще отстоявате нашата визия на международната сцена, защото много опитни международни политици са сред вас, а и вие самите в лицето на госпожа Йотова. Но също така съм много горд, че съм част от инициативния комитет, защото вярвам, че държавния глава трябва да бъде гордо за всеки един българин. Благодаря ви. Уважаеми генерал Радев, настоятелно ви моля от днес нататък да ми позволите да ви наричам другарю генерал. Ние заедно с вас сме безпартийни, но заедно с вас ще водим една тежка борба срещу опасен противник. И бъдете уверен, аз ще бъда твърдо във всеки момент до вас. Надявам се и вие да бъдете срещу до мен и до моите другари. Искам да ви кажа, аз не знае до сега нищо за вас, непозната личността ми, но това, което чух сега от вас, ми направи изключително добро впечатление. Вие направите едно великолепно изложение върху съществена част от Конституцията. Много съществена част. Какви правомощи има президента и как те могат да бъдат използвани за благото на народа. Вие очевидно имате усет за новото, за това, което предстои да се върши. От сърце ви желая успех. Това ще бъде успех на целия наш народ. Другарю генерал, след вас всички заедно тръгваме на победа. Аз ви благодаря за вниманието, за това, че дойдохте тук. Тъй като преди доста години, тук генерал Марин ще си спомни, беше се събрал един друг инициативен комитет, който и тогава аз бях председател. Той инициативен комитет, както знаете, спечели. Това ние се борихме за Георги Първанов. И не случайно пожелах нашата среща да се състои именно в зала 8, защото тогава беше зала 8. И защото съм суеверен. И защото съм убеден, че всички ние, разбира се, напред с нашите кандидати, действително можем и трябва да победим тази година, да спечелим изборите. Това може да стане всички, когато сме единни, не се движим наляво надясно, всеки активно работи за каузата. Аз съм убеден, че инициативният комитет след време ще поиска среща с президента, новия избран президент, за да му постави някои въпроси. Да ти кажа, генерале, Георги Първанов не измен ти и не направи среща с инициативния комитет. По едно време бяха подгонили, че ще възменят и тогава събрахме инициативния комитет. Но аз вярвам на генералската войнска чест, че тези контакти ще продължат и след вашата победа. На вас двамата ви желая да сте живи и здрави. Усмихвайте се, хора! Усмихвайте се! Този тъжен народ иска да вижда усмивки в своите политически ръководители. Благодаря ви, оревар, амети!